пешо. Както му дадах ние 300 лева, никакъв го няма. Да имах 300 лева, да му върна. Цял месец ми мутае. Цял месец. Да не ги купая тези пари. Що не го пратих в Изи Кредит? Що не отидох в Изи Кредит? Приятел ми бил. Приятел, няма що. Само да ми падне. Да има късмета. Пешо, какво става? Добре, добре. Изи Кредит. Добри заеми, добри приятели. Еми, от кога не сме се виждали? Може би, защото ми дължиш пари. Сигурно пак ще ми напомниш за нея 200 лева. Как си? На пазар, като теб. А уж се ти бавят заплатката. Дойдох за едно-две неща за децата. Касова бележка не искаш ли? Що не те пратих в Изи Кредит? Що не взех от Изи Кредит? Ами, приятно пазаруване. С моите пари. А за онези 200 лева... Моля ти се, даже бях забравила. Изи Кредит. Добри заеми, добри приятели. Да чуем разговор между приятелки. Здрасти, Муци. Здрасти, как си, бе, Муцка? Добре съм. Ами вие? Отдавна не сте ни идвали на гости. Ими, знаеш как. Работа, децата... А сега да чуем какво всъщност си мислят. Откакто ти заех онези 300 лева, не съм ти виждала очите. А едно време всеки ден кафенца, мафенца... Добре съм, добре съм. Ако не бяха у нея пари, и добър ден нямаше да ми кажеш. Май чухме достатъчно. Изи Кредит. Добри заеми, добри приятели. 0718-100. Пошегувай се с приятеля ти. Мисля, че много добре знае защо аз тук. Точно така. Заради онези паритки. Какво си мисли ти? Ще вземе пари от приятел и няма да върне? Е, пустиняк! Оти се шушаваш пъти, бе! Оти се затрикат манарче у шума, а? Еш го пъто! Пари дължи на Шашов се прави! Ей, ти, дължиш и ни пари! Бързо ги върни! Кътрици упани и хищ не го мисли! Върни парите! Ей, ти! Ти че не го мисли? Кризи, кредит, веднага отиди! Върни парите! Върни парите! Отиди, отиди, отиди! Кризи, кредит, отиди! Ей, ти! Кризи, кредит, отиди! Върни!